Здравейте! Това видео е за стилна типично лятна плетка с красив ажур и изящна текстура. Тези вертикални пътечки се плетат с 8 бримки всяка и имаме и по една опакова за разделител. Схемата на плетката е 9 бримки и 4 реда. В основата на плетката са тези дълги бримки, които се прехвърлят през 3 вдясно и вляво. Ще обясня подробно как се прави. А в края на видеото ще обясня особеностите при плетене в кръг. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. След крайната бримка имаме една опакова разделител. Следват 4 бримки, които ще пренаредим така, че четвъртата да стане първа. Правим го последния начин. Конецът е отпред, сваляме тези 3, изплитаме лицево четвъртата, подхващаме 3 за задната стена и четвъртата става първа. След което изплитаме една лицева, следващите 2 заедно лицево с наклон вдясно и наметка. Следват 4 лицеви. И повтаряме. Една опакова, конецът е отпред, сваляме 3, една лицева, 3 подхващаме за задната стена, прехвърляме четвъртата на първо място и изплитаме една бримка. Следващите 2 лицево с наклон вдясно и наметка. 4 лицеви. Повтаряме това до края на реда. Втори и четвърти ред от опаковата страна се плетат еднакво. Една лицева, 8 опакови. И повтаряме една лицева, 8 опакови. Плетем така до края на реда. Трети ред от лицевата страна. Опакова разделител, 4 лицеви, следват 4 бримки, които ще пренаредим така, че първата да стане четвърта. Правим го последния начин. Конецът е отзад, подхващаме отзад 3 бримки, изпускаме всички и връщаме първата на лявата кука и тя става четвърта. Всички ги връщаме на лявата кука, правим наметка, свивка в ляво, наклон вляво и 2 лицеви. Повтаряме. Една опакова, 4 лицеви. Подхващаме отзад втората, третата и четвъртата. Сваляме всички и първата става четвърта. Връщаме всички на лявата кука, правим наметка, свивка с наклон вляво и 2 лицеви. Плетем така до края на реда. Втори и четвърти ред от опаковата страна се плетат еднакво. Една лицева, 8 опакови.
И повтаряме една лицева, 8 опакови. Плетем така до края на реда. При плетене в кръг разликата е в редове 2 и 4. Те са еднакви един с друг и изглежда така. Една опакова, 8 лицеви. Повтаряме една опакова, 8 лицеви. Представих ви една много стилна плетка с нежна текстура и красив релеф. Идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!